Добре дошли отново в Forever World, там където жабите винаги си имат своя дом. Тук започваме нашия Forever World и днес е ден едно. В този свят няма да бъде просто поредният Майнкрафт свят, който ще изоставя след няколко седмици. Тук започваме от абсолютно нищото и идеята ми е един ден да погледна назад и да видя колко много сме построили. Искам този свят да има една основна тема и разбира се, тя ще бъде жаби. Жабешки къщи, жабешки градини, ферми, села, замъци, тайни места, всичко. Но преди да имаме каквото и да било от това, трябва да оцелем през първия ден. Така че започваме от самото начало. Играем в Love Star Fair Core, където всъщност аз съм си добавила няколко допълнителни модове. Първият мод е този с къщичката. Добавя ти напълно построена къщичка, като за начало, в която да можеш да си събираш неща. Имаш си спаун в нея, имаш си майншафт и другото нещо, което е интересно, с което стартираш самия сървър, е самата пейджка, която ти служи да ти помага, като тя ти помага в боя, помага ти да ти събира разни неща, така че е доста полезно. Нямам абсолютно нищо, нито къща, нито храна, нито план, което честно казано е доста лошо начало за човек, който си е обещал да направи цял свят. Първата ми задача е много лесна. Да намерим място, което един ден няма да познаваме. Първите неща, които аз винаги правя в един свят, е да си намеря първо вълна, за да мога да си направя някъде спаун или просто да скипвам ужасните вечери в началото, когато нямам нито армор, нито с какво да се защитавам. Не очаквайте, че ще гледате перфектния геймплей на Майнкрафт. Има все още много неща, които аз не знам за самата игра. И честно казано, доста често ще виждате как се спускам от високо и се спуквам да се удрям. След като си направя леглото, винаги започвам да копам за руди, а в случай да събера някой друг камък, защото така си апгрейдвам кирката, брадвата. Идеята е да намеря колкото се може повече, примерно въглища, повече айрон, за да си направя армор и в началото да ми бъде малко по-лесно. А сега, ако се чудите какво правя, ами изгубих се. И понеже си търсих доста време барлогата, реших да го кътна. Добре де, вижте какво се случи. Но трябва да призная, че беше полезно, защото намерих и малко въглища. И спокойно, не си мислете, че ще живеем в пещера. Напротив, ще намерим мястото, което усетим, че ще бъде точното място, което примерно след 100 дни Майнкрафт ние няма да го разпознаем.
Просто за в момента и за в първата вечер и за необходимите неща, които смятам на първо време, че е хубаво да бъдат събрани, е необходимо място, където мога да бъда заобградена и всъщност да се чувствам спокойна, че няма да дойде примерно някой крипър. Мудпака си има собствени руди, които всъщност с тях също можеш да си правиш кирки и армор, като тях също можеш даже и да си ги енчантваш. Тъй като в модпака има мод за къстъм звуци, доста често когато копвам и колкото по-надолу слизам, всъщност толкова по-лошо ми става на мен лично, защото започвам да се стресирам. Тъй като не успях да намеря рудата, която търсех, т.е. не намерих достатъчно айрон, само 2 бройки, реших, че на ден 2 всъщност ще се запътя към най-далечната точка през водата, за да мога да намеря всъщност територията, която аз ще преобразявам през следващите дни. Ами, това ще е мястото. И не казвам, че ще е лесно това място да се превърне в едно голямо жабешко блато, но със сигурност накрая това ще се случи. Тези слонове са от мода Alex Mob. Реално те не са агресивни. Можеш да ги опитомиш, но от време на време всъщност полудяват и те притесняват. Затова реших, че всъщност ще преместя мястото, където ще ми бъде моя спаун, малко по-отстрани. В крайна сметка след време ще се разправям и с тях. И тъй като вече има мястото, в което всъщност ще се установя и където ще строя, реших да разгледам реално мода с къщичката. Хубавото при нея е, че всъщност ти можеш да апгрейднеш къщичката Tier 1 и да бъде Tier 2. Разликата е, че при Tier 2 всъщност получаваш доста по-голяма къща. Другото, което е полезно този мод, имаш също така принтче, с което можеш 16 на 16 блокчета нагоре и настрани реално да чупиш, за да можеш да си уравниш самата територия. Това е другото нещо, което аз ще искам да направя. За съжаление, материалите, които ми трябват, са доста и това означава, че всъщност аз още в самото начало трябва да отида на минус 59 ниво, за да намеря доста диаманти. Колко ли ще съвърши това зле, ако случайно падна в някоя лава или в някой кейв?
Пиш 3 на 3. Проблема при него е, че не можеш да чупиш руда, защото иначе играта ти крашва. Но иначе, както в моя случай, когато обичам да си правя доста такива тунелчета и след това да минавам да ги украсявам, е доста добър. На мен лично ми е любопитно с този ми лош навик винаги да копая под мен и над мен. В кой момент ще изгубя нещо много, много, много важно и ще се отуча. Това вече е ден 3. На ден 3 приключваме с нашия Forever World за днес. До следващия. Пазете жабите!